Изненадахте ни миналата седмица с решението на гражданско сдружение Дойран 2025 да направите референдум по 8 въпроса. Хайде да започнем с най-важните въпроси и с факта, че днес вече имате напредък в тази ваша инициатива. Ако искате вие да ни ги разкажете тези неща. Да. Гражданско сдружение Дойран работи почти 2 месеца, първо за да определи темите по въпросите и съответно да ги формулира, като съобрази изискванията на Закона за прякото участие и в частност ограниченията, които налага този закон. Този закон на първо място е стар, той не отговаря нито на състоянието на държавата от гледна точка на в активна възраст гражданско население с избирателни права. Ограниченията така са противоконституционни, бих казал, които са наложени. Не е обмислен, липсват цели процедури, прилагат се по аналогия, когато се стигне до Народно събрание и Конституционен съд, но така или иначе разполагаме с този закон. Този закон ни дава възможност в рамките на 3 месеца да съберем 200 000 подписа и да внесем подписката с така събраните подписи за проверка от Народното събрание. Има една много голяма заблуда между гражданите, включително иницииращите референдуми, че видите ли, ако съберем много подписи, т.е. повече от 400 000, референдума ще бъде задължителен за Народното събрание. И аз така знам. Така ли? Няма такова нещо, защото в самия закон изрично е посочено, че когато подписите са 400 или... Чуваме ли се, адвокат Ченалова? Да, чуваме се, съжалявам, но тук спря тока, има буря и съм на телефона. Чудесно. Чудесно, виждаме се и се чуваме, дано да е по-устойчив сега разговора. Стигнахме до там, че когато гласовете са повече от 400 000, всички смятахме, че питането е задължително за изпълнение. Обяснете ни. Не е така. В самия закон е записано, че когато подписите са 400 000, Народното събрание взима решение за референдум, освен ако, и това е записано в закона, не са нарушени изискванията на член 9. Тоест, той извършва контрол дали са допустими въпросите. В същия смисъл, с решение 3 по Конституционно дело 13 от 2023 година, Конституционният съд изрично посочи, че няма задължителност на референдума, колкото и да са подписите на лицата, подписали подписката. Така че това е една много голяма заблуда и дали подписите ще бъдат 200 000, колкото е границата за обикновен национален референдум, или 400 или 600, процедурата е една и съща. Хайде сега по основните въпроси, защото те не са един и два. Да, въпросите са 8. Разделили сме ги в 2 групи. Първата група касае членството на България в еврозоната и Евросъюза, като сме задали конкретни въпроси. Дали българския гражданин желае да бъде прекратено членството на България в Европейския съюз. Тук има много противоречиви мнения. Много хора твърдят, че това няма как да се случи, тъй като сме ратифицирали договора. Да, вярно е, че сме го ратифицирали, но самия договор предвижда такава възможност за прекратяване на членството или, както се изразява европейския законодател, за оттегляне на членството. И процедурата е разписана в член 50 от договора за Европейския съюз. На следващо място ние питаме българските граждани дали желаят да напуснем еврозоната. Регламента, с който беше изменен на 8 юли тази година, регламент 974 на Европейския съюз от 1998 година за въвеждане на еврото, ще влезе в сила на 1 януари 2026 година, когато ние трябва да заменим, т.е. да заличим буквално националната си валута и да боравим само с евро. В самия договорите, защото те не са един и два, има договор за Европейския съюз, за функциониране на Европейския съюз, съответно редакциите от Маастрихт и Лисабон,
там не е разписана процедура за напускане на еврозоната. Но това не означава, че това е забранено, защото, например, разписана е процедура за напускане на валутно-курсовия механизъм, разписана е процедура за напускане на Европейския съюз. Ако си спомнете по времето, когато Гърция беше в тежка криза, лично Жан-Клод Юнкер заяви, че не е желателно Гърция да напуска еврозоната. Европейския съвет ще направи всичко, което е нужно, за да не се случи това. Да напусне еврозоната. Освен това има и няколко решения на съда в Люксембург и съда в Страсбург, които макар и не по такъв конкретен казус, тъй като до сега не се е случвало, но по сходни казуси той обсъжда въпроса дали е допустимо. А то е допустимо, защото няма изрична забрана. Щом закона не е пълен, има и такъв принцип в правото, когато няма изрична забрана, а липсва процедура, това не означава, че не може да бъде осъществена и се прилагат общите правила. На следващо място сме поискали да бъде, питаме българските граждани, желаят ли да се запази плащането в кеш. Взехме опит от Австрия, която изрично и то в Конституцията си предвиди, че запазва кешовото плащане. И това е особено важно, като се има предвид, че Европейския съюз приключи първи етап и вече във втория етап по анализа по приложението на една нова процедура на дигиталното евро, което така се очаква, поне по изявление на Урсула фон дер Лайен, това да се случи през октомври тази година. И представете си, на 1 януари 2026 година България влиза в еврозоната и вместо евро има дигитално евро. Кажете ми, този български народ, който основно е съсредоточен в София, но останалата част е по селата и там са възрастни хора и не само те, които няма как да се справят с цялата тази информация, те не могат да разберат дали можем да напуснем Евросъюза, камо ли да се справят с някакви сложни технически и не само процедури, свързани с плащания в дигитално евро. Не на последно място, това е една много реална опасност от осъществяване на контрол и когато този контрол е в ръцете на хора, които нарушават правата на човека, може да се стигне до тежка диктатура и много опасни последици. Защото, например, сега се обсъжда в Европейския съюз да бъдат спрени плащанията и въобще достъпа на лица до техните парични средства, спестявания и други, ако те не бъдат вакцинирани, когато това е задължително. Представете ли си за какъв контрол и какъв вид диктатура става въпрос? Следващата тема, която включихме в референдума, това е за облекчаване на условията за провеждане на референдуми. Към момента, както казах, постигането в рамките на 3 месеца на 200 или 400 хиляди подписа е непосилна работа. Изключително тежка, трудно се събират подписи. И на практика тези референдуми, въобще стигането до Народното събрание на подписката е изключително затруднено. Затова ние предлагаме да се коригират съответно изискванията по отношение на брой подписи, като предлагаме 50 хиляди подписа. Швейцария, например, една страна, която е доказала резултата, полезността от пряката демокрация по този начин, се искат 50 хиляди подписа. Искаме да се свали и границата по отношение на приемане на референдума за валиден, като тя е в рамките на толкова подписа, толкова души гласували с за, колкото е броя на лицата гласували за избраната с най-голям брой гласове политическа сила при последните парламентарни избори. Тези наши въпроси целят да облегчат процедурата и на практика да отворим широко вратата българина чрез референдуми да казва какво иска, защото проблемите в България са страшно много, а ние нямаме правото да кажем дори какво мислим. Този референдум ще събираме подписи от... Да, не ви чувам. Продължете, да. Ще събираме
подписи, като качим подробна информация в сайта на Дойран 2025. Там ще има указания откъде се разпечатват бланките за подписи, с кого могат да се свържат лицата, които желаят, съответно как да комуникират с кметовете, за да определят местата, където да събират подписи. И знаете ли, аз изчислих, че са нужни 4000 души, 4000 души, всеки от които, ако попълни, т.е. събере подписите на хора и попълни само 5 от образците бланки, а това са 50 подписа, ще са ни нужни 4000 души, които да участват в събирането на подписи, а за 400 000 подписа 8000 души. Няма ли да се намерят в България? Сега, нали знаете, че по първият и вторият въпрос, свързани с напускането на Европейския съюз, както и с излизането от еврозоната, веднага ще ви атакуват, че подозират за това дългата ръка на Русия. Росен Желязков само преди ден-два заяви по същия начин същата теза изрази. Трагедията в България. Той говори за хибридната война на Русия. Сега, всеки мислещ човек, като прочете трите въпроса в тяхната последователност, ще види, че за пръв път ако може да се говори въобще за история на референдумите, националните референдуми в България, ние не поставяме един въпрос. Тоест, ние не залагаме собственото си мнение. Ние поставяме 3 въпроса, решаването на всеки от които със съответното мнозинство ще каже какво мисли българския народ. Ако ние напуснем Европейския съюз, автоматично отпада въпроса за напускане на еврозоната и за предоговаряне на условията. Друга част от хората могат да искат да останем в Европейския съюз, но да напуснем еврозоната. Ето въпрос номер 2. Трети въпрос. Оставаме в еврозоната и в Евросъюза, но предоговаряме условията. Тоест, ние сме дали възможност всеки да каже какво иска и според вече мнозинството да се вземе решение. Затова казвам, че подходът е така почти революционен, защото не определя мнението на инициативния комитет, а казва на народа: ето ви вариантите, изберете вие. Като че ли най-много въпроси, поне за мен, стоят около формулировката на първия, свързан с излизането от Европейския съюз. Защото, знаете, протести има против въвеждането на еврото. Защо обаче такъв въпрос беше формулиран и то поставен на първо място? Защото ако в последните... Не, на първо място е въпросът за еврозоната, ако трябва да сме коректни. Добре. Така, защо? Защото в последните години всички ние видяхме, че Европейския съюз от един съюз създаден, за да обедини държави, да ги направи икономически силни в тяхното взаимодействие, но да запази суверенитета им, промени и формата, промени и съдържанието, целите и последствията. В момента регламентацията в договорите и за Европейския съюз, и за функциониране на Европейския съюз, и съответно Лисабон и Маастрихт има толкова тежки зависимости, които буквално поставят на колене държавите членки. Ние видяхме какво се случва в момента с финансовата стабилност не само на еврозоната, а и на целия Европейски съюз. Той стана военен съюз, военно-политически и военен съюз.